Може ли към нас да се обърнат и излезете? Не може. Това е като си чупи бутилка. С шампанско като на кора. Всички на пушката. Вие какво искате да виждаш? Техника баджана. Просто няма смисъл да караме 25-та на празно. Влаковите са съобразени, пътникопотока и етапността за изграждане. Първите влакови са 60 метрови, следващите, последните ще бъдат 80 метрови, тъй като тогава ще се пусне участъка към Слатина, който ще натовари линия, така че съобразени са първо. Госпожа Фандък каза, че влаковите са с опция за автоматично управление на движението. Цялата автоматика, която дори при наличие на машинист, тъй като дали машинист придружаващо лице, трябва да има всеки един влак придружаващо лице, независимо дали е пълна автоматика. В случая той съвместява тия функции, но неговите функции, т.е. човешкия фактор, ще е доста ограничен. Основните функции ще изпълнява автоматиката. Станциите, знаете, не сега ще видим, ще ви покажем след малко, че ще бъдат с преградни стени между влаковите и пероните, за да няма такива инциденти. Днеска една жена са опитали да се хвърли на една, примерно, една от станцията. Слава Богу, всичко се е разминало нормално. Това е целта, е да ограничим и такива случаи. Да, тая заран, да. На една от станции, няма да ви казвам къде. Няма смисъл да предизвикаме дърпа ми дявола за опашката, но целта е да се ограничи и тези възможности. Освен автоматиката, безопасността, по-модерната и така, и максимално да се подобрят условията за пътуване на пътници. Най-важното, че са енергийно ефективни, с намален разход на енергия. Изобщо всичко най-ново, което можеше да се предложи, когато правихме процедурата, заложихме в тази процедура и знаете, че Siemens спечели поръчката и започна производството на тези метровлакове. Но ние всъщност се намираме и в един обект, който е изключително важен за метрото. Това е новото депо. Виждате, че голяма част от дейностите тук са изпълнени. Над 75% изпълнението на новото депо. Общо на първия етап от 8-те километра и първите 8 метростанции на третата линия на метрото, изпълнението е около 70%, като над 3 километра от тунелите вече са прокопани от тунелопробивната машина. В момента тя се намира на метростанцията на НДК. Предстои утре, може би, на 12-ти, от снощи вече е потеглила, на 12-ти беше по график, да потегли към следващата станция на булевард Патриарх Евтими, така че се работи в срок. Пусковия срок на първия етап от 8 км и 8 метростанции е есента на следващата година, когато очакваме и първите пътници да приеме третата линия на метрото. Втория етап, 4 км, които се изграждат до околовръстния път при Горна баня, трябва да бъдат готови в началото на 2020 година.